При Румен Бахов заради едно престъпление в края на миналата седмица. Знаете, че 50-годишен мъж почина в намушкан в влак от ромски происход. Брат и сестра вадят нож. Ние бяхме свикнали едно време да има нещо като транспортна полиция и въобще някаква сигурност във влаковете. Това май, че от години вече го няма като усещане за сигурност. Румен Бахов ще ни каже къде точно се намира сега, в кой влак. Добро утро! Добро утро, здравей Вики, здравейте на всички, които гледат сутрешния блок на Нова. Ме използвам възможността да кажа, че се намираме точно на гара Ихтиман. Влака току-що спря, а ние в първия вагон на този международен влак от Истанбул за София, който извършва и вътрешни превози, сме с господин Анатолий Атанасов. Здравейте, добро утро. Добро утро на зрителите на Нова телевизия. Господин Атанасов е ръководител на звено превозни дейности в българските железници. Сега, господин Атанасов, ние се намираме точно в вагона, в който стана престъплението от петък. Да, това е международният бърз влак от Истанбул за София. Да. И тук намира смъртта си един нищо не подозиращ човек. Качват се брат и сестра от Ихтиман, възниква свада, след което той на гара Вакарел. Да, трагичен е случай от петък. При престоя на влака в гара Вакарел, пътници от втория вагон уведомяват началник влака за инцидента. Тя уведомява телефон 112. В първия вагон е имало служител на жандармерията, който оказва съдействие на колегата и уведомяват 112 за случая. Сега, ние потегнеме в момента от гара Ихтиман, влака се напълни с пътници. Извинявайте, ама как е гарантирана сигурността на всички ние, които сме тук, на всички нас и на всички тези, които се качиха в този влак? Преди влизането в сила на всеки нов график за движение на влаковете, регионалните ни структури подават информация за проблемните, тъй наречените проблемни влакове. Ние ги подаваме съответно с писмо към жандармерията. При наличието през текущата година на нови случаи, в които колегите срещат затруднение, ни уведомяват и ние съответно уведомяваме жандармерията за наличието на патрул във влак. Сега в момента, за съжаление, няма патрулна двойка в този влак. Да, влакът не е подаден като рисков, но днес ще имаме среща с колеги от жандармерията, като наново ще прегледаме и ще засилиме присъствието на патрулни двойки именно в този участък София-Пловдив. Връщаме отново към този трагичен инцидент. Често ли се случват подобни неща? Често ли въпват свад? Често ли се вади оръжие във влаковете? И изобщо има ли друг подобен случай? Значи, изключително рядко са подобни случаи. Последният случай обаче е от 5 този месец, който преди заминаването на влак 8627 от гара София, пътник наранява друг пътник. Но връщайки се 5-6 години назад, нямаме подобни случаи. Добре, сега до нас е и госпожата, която е началник влак, изключително симпатична и чаровна дама. Тя ли е човека, към когото да се обърна в момента, ако стане участник, не дай си Боже, в някаква свада? Да, добре е първо персонала на влака, естествено, който е по-близо или кондуктора, или началника на влака при възникването на този на подобни инциденти, да ги информирате. Те са обучени и знаят как да реагират в такива ситуации. На всички, които не гледате, особено на тези, които се качиха на гара Ихтиман, уважаема госпожа началник влак, уважаеми господин Стоилов, искам, моля ви, да покажете тези два документа. Обяснете, моля ви, на всички, които не гледат, що за документи. Значи, това е билет, който всеки пътник преди тръгването на предприемането на пътуването може да закупи и при проверката във влака от превозния персонал трябва да ги предостави. Така, сега, за сигурността на пътниците във влака, те трябва да разполагат с превозни документи. Този, който виждате, съм закупил за оператора си Вдалин Шелигаров. Този други, аз съм го закупил за себе си. Моля ви, госпожо, вие напред, господин Стоилов. Всички тръгваме на проверка във влака. За видим кой е, както се казва, и дали по някакъв начин. Здравейте, добро утро на всички. Аз съм Румен Бахов от Нова телевизия. Здравейте. Билети и карти за проверка с разрешението на госпожа началник влака. Вие имате ли билетче? Карта. Карта. Тук всички имат билети. Уважаеми дами, вие сте с карта, вие сте с билет. Моля ви, вдигнете високо билетите за улеснение на персонала, който проверява. Вие имате карта, вие имате карта. Така. Господин Стоилов, само да ви питам, честа практика ли е да хващате нередовни пътници? В някои участъци имаме подобни случаи, но като цяло последните две години положените усилия на дружеството в тази посока дават резултати, намаляват, но все още има такива случаи.
Добро утро, да кажа и на вас. Вие сте един здрав изполин. Редовно си купувате билет, но редовно ли пътувате с този влак? Почти. Скандали? Стават ли влака? О-о-о. Моля? Много. Много? Какви? Повече с другите хора. Не си купуват билети, с кондукторите се карат. Вие виждали ли сте хора без билет в този влак? Много пъти. Много пъти, да. И почват къвги, разправи. Така ли? Да. Кондукторите според вас състояние ли са да направят нещо? Не. Да, трябва да има полиция, да могат да се справят. Иначе без полиция няма да стане работа. Често ли ставате свидетел на подобни неща? Почти. Почти всеки път като пътувам. Коя е гарата, на която според вас, от която хората, които се качват, не си купуват билети? Тихтиман. Тихтиман? Да. Така, ние да. Господин Стоилов, аз отстъпвам бавно назад. Здравейте. Казвам добро утро на всички. От името на сутрешния блок на Нова телевизия. Отстъпвам бавно. Добро утро. Благодаря ви. Да ви кажа нещо. Да, кажете. В петък пътувам. Да. Влака беше от София до Бургас. Съкъсня с час и 15 минути. Добре, а ние ще предадем на... Нямаше машина. Разбрах. Благодаря ви. Ще проучим този случай. Отстъпваме назад, за да видим дали има и други хора с билети. Здравейте, вие имате билети, нали? Редовно ли ще купувате билети? Ние сме с карти. Благодаря ви. Господин Стоилов, моля ви, ето тук, както се казва на това фоайе, да се съберем. Има ли мерки, които ръководството на железниците смята да предприеме за допълнително подсигуряване на хората, които пътуват? Да, превозният персонал и тази година преминава обучение относно стандартите на поведение и реакциите на служителите именно в такива критични ситуации. И определено за влаковете, които са тъй, така наречени проблемни, ще предприеме допълнителни мерки за наличието на патрулов влак. Смятате ли, че този човек е имал шанс да оцелее в подобна свада, ако и останалите пътници във влака се бяха намесили? Да, мисля, че евентуално тяхната намеса би му дала шанс и случая би могъл да бъде избегнат. Дали хората, които пътуват до влака, биха могли да ползват телефон 112, ако няма полицейски патрул? Естествено, да. Всеки един гражданин мога да подаде сигнал на телефон 112. Споменахте за още един инцидент в началото на годината. Възможно ли е, ако ние сега с вас се обадим и подадем сигнал на следващата гара, на която спира влака, да повикаме полицейски патрул? Да, ние подаваме информация към телефон 112. Те препредават сигнала към транспортна полиция, към жандармерията и естествено в другата гара, в зависимост от времето, което остава за реакция, ще пристигне жандармерията. В началото и водещия на предаването спомена, че вероятно не във всички влакове има полицейски патрули. Реалистично ли е във всеки един влак да обикалят полицаи или представители на жандармерията? Или те трябва да ги обслужват на ротационен принцип тези влакове? Не, около 550 влак се движат на територията на България. Ясно е, че няма как всеки един от тях да бъде придружаван от служители на полицията. Затова на база на това, което се случило през миналата година, регионалните ни структури подават тези проблемни влакове и именно те се придружават от патрул. Колеги, в момента ситуацията в международния бърз влак, който от Истанбул за София и в частност на територията около град Тихтиман. Всичко е спокойно. Както видяхте, направих проверка. Всички хора с билети и с карти. Тази проверка извърших с любезното разрешение на господин Стоилов, който е ръководител на превозни дейности в железниците. Що се отнася до сигурността на пътниците, продължават да се грижат представители на полицията и жандармерията. Вие подавайте на момента сигнали при подобни случаи, като този от петък, когато мъж загуби живота си тук във влака. Румен Баков, благодарим. Повозихме се и на влак, видяхте каква е ситуацията. Сега към новините.